всички случаи настроението отлично, защото старта наближава. Триана, има ли нещо по-особено тази сутрин, когато се събуди? Какво беше усещането? Усещането винаги е невероятно, обаче аз мисля, че това е един от моментите, които всички ни очакваме с огромно нетърпение, още от много ранна възраст. Баща ти да те се буди и да станете заедно в неделя да гледате състезанието. Емоцията винаги е прекрасна. Тази на Сертенчев също беше такава, идвайки към телевизията с малко по-висока скорост, така че като го гледат, моля ви, простете, една ситуация на телевизионната кула, но да, Лучо, питаш ли ме защо на Тенчев казвам Сертенчев? Питаш ме, нали? Питам те, да, питам те. Защото ако беше в Англия, отдавна щеше да е Сър, така че... Това е само част от цялата емоция за Гран При на Австралия. Хубаво, че настроението, разбира се, отлично при нас. Надявам се и при вас.